Любовна лирика. Ангел Драгов. Първа любов. Двамата с нея бяхме гимназисти. Имахме отношения приятелски и чисти. Между нас имаше силно привличане. Личеше си, че много се обичаме. Като всички влюбени хлапаци, не обръщахме внимание на любовните знаци. Сякаш сковани и вързани с окови, чувствата да си разкрием не бяхме готови. Не осъзнавахме и дори какво е станало, а времето за нас било спряло. С нетърпение най-голямо очаквахме момента да се видиме само. Нашите срещи минаваха неусетно. Бяхме щастливи, макар и мимолетно. Учехме после в различни градове. Разделихме се със сърца, пръснати на две. Нейната липса трудно преживях. Любовната мъка мъчително преодолях. За нея си мислих през цялото време. Тя завинаги остана си в мене. От тази моя първа любимка имах само нейната снимка. Дълго се взирах красивото й лице, нежно я милвах, докосвах с ръце. След 40 години се срещнахме непредвидено и двамата бяхме променени видимо, побелели с болешки и бръчки по челото. Несполучливо се опитвахме да прикриваме теглото. Така вече с внуци и деца разпознаха се отново нашите сърца. Щастливо благодарни на чудото невероятно, за младежките трепети си говорихме приятно. Уморени от живота в късната есен, запяхме нашата забравена песен. Връзката не беше само духовна, но и двамата възкръснахме от тръпата любовна. Живота ни настъпи пълен обрат. Здравословните проблеми оставихме назад. Сега един на друг можем да разчитаме и често продължаваме да се питаме: ако нашата любов беше споделена, би ли останала така необеднена? В проверката на времето би ли издържала, или сме имали късмета, че е закъсняла?